Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове. Днеска ще снимаме много различно видео. Хайде, колега. Ела. Сега. Магазина, приятели, знаете къде се намира. Долу локацията ще оставя и влизаме в магазина. Това са три сгради, общо 10 етажа. Ела. Заповядай. Ето, башкет мебели, влизаме, приятели. Оп, тука. Клиента, който идват, тука питаме чай, кафе, искате ли. Така. Към масивните ъглови дивани, абсолютно всичко виждате. Ние качваме на четвъртия етаж. Али, колега, ела с мен. Хайде. Така, приятели, днеска ще тестваме диваните, дали ще се чупят или глото, дали ще се чупят, собственика не знае. Удари един палец, ела ли. Така, приятели, тук масивните маси на лявата страна на квадрат 7200 лири, актуалната цена, приятели. Всичките размери може да направим. Le Mans, любов моя. И с механизми диваните, идващи. Е тая, холна гарнитура, много ме кефи. Кей. Това, холна маса. Ела, сега я качваме към асансьора, приятели. Тук, като идвате, дай ми камерата. Благодаря ти, след малко ще дам пак. Ето, асансьор, влизаме, приятели. Оп, 4. Натискаме, оп. Алиев, как сте, господин? Работи. Браво. Значи, приятели, или аз съм в магазина, или Алито е в магазина, качваме асансьора. Клиентите, които идват, доста пъти питат, това е асансьор, големия асансьор. Откъде намерите? Башкент, приятели. Сега ще видите, приятели, на Heritage дивана, колко е здрав. Днеска не съм с цветни чорапи, бели специално сложи. С това шефа много се караше за цветните. Но, като идвате, ще видите. Ето, приятели. Тук, приятели, една хубава, здрава спалня ще покажем. Преди това, ето, колекцията. Тук доста варианти има. Колко са? 65 различни модули, приятели. Тук на паното са само толкова, иначе са над 170 варианта. Да. Ето, хубава табуретката. Дивана, приятели, на всичките това става. Буква Г, П, С, ерго да ме ермалък, всичко! Така, приятели, дивана Heritage, който виждате, аз на колко килограма съм ли? Отделата знам, към 96 килограма. Скачай! Ето, който виждате, дивана, баян здрав. А металните кръчета, ела малко насам, металните кръчета и конструкцията, която продължава целият диван, доста е здрав. И той е диван Heritage. Почти всичките размери може да се направи. Дамаска, 1690 различни дамаски има на дивана, приятели. Ето, това е кетен, а това е нубук. Продължаваме, колега. Идващи с мен. Така. Ето спалнята антики. Приятели, 50 санта модула, който виждаме. И цвети с закачалки. Е, това е много здраво. Е, сега ще видите тези специалните стъкла, които се отварят така, приятели, вътре доста дълбоко, всичко ще се бере. Ето тези стъклата също. Здрави ли са? Ламинират ли? Да. Той да се щупят, стават на такова, като стъклото на натрива колата. Спалнията антик, приятели, доста качествена. А тук пейката. Може без пейката, с пейката, цените, нека да покажа. Така, момента може да спрете. Това става и ъглово, приятели. 200 санта гардероба, акордионното гардеробчето, 25500. Леглото може 160 и може и 180. Приятели, матрака отделно от Бамби избираме. В момента пак на Бамби, 160 на 200. Виж колко е хубаво влязал. Виж, няма пространство. И на това конструкцията, приятели, е метално. Приятели, децата, когато така играят. Стига, бе, етажа са ли, бе? Ще падим долу, бе. Ще стезе на третия. Тая спалня доста здрава, доста качествена. Антик, последно от Свиленград, един вебмастър да беше хекърчето, той купи много стабилно. Тук другия вариант, приятели, и на рафчета също може. А на този гардероб, приятели, има и ъглово
Така да покажем. Ето, ъгловия вариант. Да знаете, приятели. Тука, туалетката, специално с табуретката. Покажи как се светва. А, той светва ли? Естествено. С тъч. Зеленин видя, граждан. Така. Всичко е с плавно затваряне, приятели. За поручка, башкият ме били като идите. Кое? Не се видя. Гласни. Кое? Той е вече, където гласни. Хубаво е, май здраво, а? Конструкцията е доста здраво. Тук, приятели, двамата, 350-400 кг хора могат да спат. А мен най-много ми харесва е това стъклото, приятели. Рейсите, които са немски. И дори да се карате вкъщи, няма да се чупи. Е, естествено има начин как да го чупим, гардероба как да го чупим, но не е така сложно. Значи доста е здрава спалнята. Тука диваните на Heritage, приятели, на модули, може да става тройка, четворка и ъглово. Видяхте? А, разтегателната маса, също да покажа. В момента 1,70 м кюсюр и се разтяга разтегателната маса. Също столчета, приятели, могат да бъдат различни дамаски. И тук има трапезария, комота, нататък. Али, удари един палец и се абонирай канала. Али, удари един палец. Доста е хубаво, високо качество на салони, приятели. saloni.com.tr. Като влезете, ще видите и други модели, приятели. А на другото видео ще съм пак със светните чорапи, приятели. Опитваме се да ви покажем това, което предлагаме. И също групата пазаруване в Одрин, може да се включите, приятели. Нашата страница bashkenmobilia.com.tr и оттам също може да видите за цените, може да пускате заявка за поручка. Но винаги, приятели, в магазина, око да види, ръка да пипне, това е най-важното. Дамаската да видите и изпълнението как е, що е, какво е. Дълбочината, а, чакай. Дълбочината на това 64 цанта, височината 2,30. Съвсем скоро гардеробите по-големи с височина идват. Колко бяха ли? 210, 230, 250, 260 и още опции чакаме. Новите видеа, как ще следвате, приятели, абонирайте се канала, ударете един палец, долу коментарите, вашите въпроси. Доставката! Доставката се уточнява в магазина, споро зависи кубика и километри. Благодарим, че ни гледате, приятели. Долу, ако имате въпроси, може да ни питате. Благодаря. Останете с нас!